Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ще бъдем ли импостър днес? Не. Така, нямам и специални умения. Имаме ключ. Така. Сега. Стоя тук с всички. Докато горе някой не умре. Добре, никой не умря. Не мога да повярвам. Даунлоуд точно тук ли? Тези пък са много бързи с това убийство. 100% сега някой в долната част е умрял. Я да погледна на камери. Да. Дори не стигнах до там. Аз просто бях 100% сигурен, че някой се е гътнал. Къде бе? Кой къде? Аз съм на ракетата. Аз и не видях още някой сме на десния реактор. Да, ти беге боса. Съм под десния реактор. И аз бях на десния реактор, даже се разминах с премариелка от лабораторията. Аз влизах към лабораторията и отидох към десния реактор. А къде е тук? Абе, емо, аз тебе не те видях, бе, брат. Десния, десния. Аз бях с праймарито и не те видях, честно казвам. Измамник? На десния реактор съм в момента. Кво се смееш, бе? 3 hours later. Не, аз ви казвам, че Еменко е 100% един. Да, бе, да. Аз мислих, че съм аз, съм ясно. Другия сигурно е Васко. Абе, вотнете ме мен за да пукна, ако съм аз. Ще се гът. Васко, лето чот. Здравей, Дехарт, не ме убивай. А какво се прави? Оле боже, колко трябва да го въртя, бе? Добре, това е бавничко. Здравей, приятелю. Оправиха се. Ела тука. Патенце. Ела да видиш, че не съм аз. Да плоднем и сега ме убива. И направо влизам като Майк Тайсън. Така. Готово. Чао. Аз ще тръгна надолу. Хвърляме букука. Здравей, хебане. Пак ли имам да въртя, бе? 3 часа по-късно. Не знам дали трябва да го изчаквам, но... Това е бавно. Добре, готово. Отиваме да оправим тока, той вече е оправен обаче и 100% някъде има кил. Цецо! Цецо! Айде, почна с, айде. Добре, брата, аз влизам там, ти излизаш и се връщаш, някакво рязко има тяло вътре. Я не лъжи, бе, измамник такъв! Пред очите ми го закламък! Само ще кажа, че не го заколваш, цяло игра съм с това. Цяло игра съм с него. Той такъв се паникил съм, Илю. Да. Аре, вот, да измерете като кучета. Това е, ти казваме, убиец с Q7-ца, окото му не мигна, бе. Потвърждавам, че има Q7-ца. О, не. Аз влизам в security. И само гледам, Цецо излизал значи, там. Беше пред компютрите, аз бях с него и ти влезе за клаго и избяга. Къде те? Как ще избяга, като кога? Точно. Опита се да избяга. Да. Точно на security пред компютрите е тялото. Значи, аз мога ви кажа, че връщам си думите, според мен не е Васко, защото цяла игра бяхме заедно. Значи с друга. Аз знам, че не е Ангел. Ангел значи... излезе от електрика, между другото. Значи, Цецо, засекохме се с Васко и Цецо в бойлер рума. Аз там почнах да си правя това, дето въртиш у нея големите дървени. Да, и аз ги въртя 3 часа. Не знам. Мога ли да питам само... Чайто, Ангел умрял. Не питай го, кой иска. Аз правих таска на лаборатория, след лаборатория слезнаха с Песимен рум да направя таска с запълнящите символи. Зеро ти. И запомниш символи. Това с една кутийка. Саймон Сесо. Така, аз бях на бъдето.
цяла игра, мога да кажа, че кил е от преди една секунда. Значи или Васко, или Цецо. Цецо. Да. Айде, вотвай. Вотвам, що ме е толкова скорошен. Никой друг каже... Как да не е скорошен, кръвта е по ръцете ти още. Добре. Имаш нещо отстрани и изчисти го малко. Айде, Цецо, лека нощ. Как двамата обаче с някой ме волтнаха мизерници? Двамата импостери волтнаха. Добре. Чил съм, поне че... Аз съм чист. Ух, спокоен съм, че оцелях. Нано, къде се крие? Айде, газ. Добре. Тук сме четирима. Нано остана сам. И да хард го няма. Добре, няма тяло. Честно казано, не знам колко мога да седя с менчето. Нека се върнем, така или иначе трябва да минем през Specimen Room-а. Само не ме убивайте. О, Зерото, брат. За него нямам никаква идея какво е правил и къде е бил. Ох, изобщо не ми се минава насам. Тука май стана кил. Откъде се появи този? Менчето? А, защо тъй, бе? Брат! Буквално! Брат! Аз имам въпрос към Зерото и Наното. Зеро, ти през цялата игра какво правиш на офиса и получихме реактор и пак стоя там? През цялия рунд седеше на офиса. Виждаш така, Наното по време на реактора се скри някъде и не мърда. Да, той беше зад едни камъни. Какво? Беше зад едни камъни, а не се при. А, бе, за първи реактор. Чой са, къде е килът? Само да ви кажа, защото видах Вайтълс... Е, той натисна бутон. Да, аз... Праймарито! Праймарито е умрял долната страна от ляво, долу ляво някъде, нали? Не, значи аз какво предположение имам? Аз бях на админ и гледах... Какво се нарича това? Гледах хората. Да, деца гледат хората. А, да, гледах админа и в Specimen Room-а видях, че някой тръгна отдолу и по едно време се появиха двама, само че в лаборатория не видях никой. И тръгнах натам, нали, с цел да видя дали има някой умрял, обаче се натисна бутона. Менко, ти какво прави? Аз бях в лаборатория, после... ходих към, към офиса, после ходих към Weapons, стрелях там и обзето и съм прав. Атка ли си? Така, кога беше на Weapons? Чакай, кога беше на Weapons? Кога беше на Weapons? Ми при 10 секунди, да знам. Абе, брат, защо вотвате, бе? Защо вотвате? Ама, всяко не, той буквално сме фърлили един и тъй. Еми, живот, хора умират. Изводи дис. Хора умират, вика! Не бе, брат! Изгонихме един на празно. Ох. Сега стана опасно. Изведнъж малко така дадохме повече шанс на импостерите. Него го домързя да си прави тасковете и заради това лефтна. Така. Аз съм почти готов. О, не, тук имам скенер. Ле-ле. Ей, сега напипат ли ме? Нямам коронавирус, айде! Знаете ли какво, докато ги има тия глупости, аз ще си направя... Да. Къде е това? Ама ние ще загубим! А, добре. Оцеляхме, не мога да повярвам. 45 секунди. God damn!
Зеро и Менчето. Ако някой от двамата умре, да знам. Трябва да запомня. Нено е тук. Моля ти се, не ме убивай, приятелю. Така. Спряха тока. Пуснаха го. Все още има... Така, влезе в security. Добре. Единия изчезна. Оле, въй, да не е умрял там. Ябо. Къде е Кио? Кажи ми бързо къде е Кио. И веднага чека кой импостър. Аз също мога да помогна. Така, Менчето, ти къде си? В момента съм до communications. Между communications и weapons. Абсолютно долу на лъжата, ако ще взедат лабораторията. Да, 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 аз ги видях двамата да влизат там с Зеро. Гледах камерите, тук ще излезнат лабораторията. Зеро и Менчето бяха в лаборатория и тък му видях, че едното тяло изчезна и тръгнах нагоре. А, ти къде беше? Не ме ли видя, че се разминахме и съм в админ? С мен, с жълтия си се разминал. Вало, какво не ти с жълтия, бе! Аз ти казвам, с Менчето и Зеро се разминах. Моля? Вало, какво ти да говориш, аз ти казвам, че Менко тук, що излезе от лаборатора, каза, че на Communications. Кой беше на камери? Да, Харт, предполагам, или? Има, Битълнер е умрял точно навърху камерата, човек. Аз се махнах, като видях Менко, че излезе от лабораторията, отидох да гледам за кил там. Гледах, аз само стигнах до лабораторията. Добре, вие ще ме чуете ли? Видях Менчето и Зеро да влизат в лаборатория преди 10 секунди. Добре, и чуете ли Менче, току-що видях как Менко излезе от лабораторията, така че е на Communications. И все пак, как не си видял Битълнера, че е мъртъв долу на камерата, не знам. Буквално не минахте през тази камера, аз не се възикам. А ти си много прозвай, защо така го убиваш на камерата, е? Може да спечелим тази игра. Кво да печелим, бе? Ха-ха-ха! Айде! Убих друга, казвам, ей, те вотват мене, какво да, какво да игра? Аз ви казах, че е Менко. Да вотвате мене, ама вие си знаете. Е, Цецо! Никога не мога пика да вотват който иде, ама те. Ама нямаше никой като го убих, бе, как на 9 човека вотвате мене, ти вот ли си, а бе, от тук? Не, еме... То беше или си или Ванско. Аха, да. Е, да, много ясно, че лъвотвате мене, а не Васко, нали? Ама аз преди това бях с друг през цялото време. Можех да го заколя. През цялото време си сел. Аз бях с тебе през цялото време, нарочно. Ху! Така. И аз съм Крилмейт за 110-ти път. Няма проблем. Имаме ли нещо тук? Имаме. Корабче. Кева на седи горе и чака. Аз ще се запътя към О2. Менчето тегли. Тук вратите се затвориха. Добре. Дали горе не е станал кил? Нямам представа. Можем да се върнем да проверим. Аре де! Това не светна в зелено пък. Даунлоада ми е точно до... Вент. А така. Дай, заминах си. Здравей, Ники, 4 ще теглиш. Здравей, Менче. Здравей, Ядро. То никой не оправя реактора. Окей. Okay. Преди да кажете каквото и да било, взимам думата. Веднага. Цецо! Не думай, аз сигурно някой да не вземе. Да ми дадеш някакво обяснение, защо влезна в сториджа и... Влезах, аз там нямаше никой. Защото излязох, аз нямам таск, влязох да проверя дали някой не е прекинат. А кога? Кога? Защото аз те видях кога влезна, след буквално 5 секунди след тебе влезах и не беше нямаше. До мен, бе, какво си видял, как видя? То там изобщо има и вент вътре в сторич. Да, има вент. А, това не го знаех. Ама то са 2 кила. Аз се разминах с някой, излезе от май с Битълнера, излезе от сторич, влязох да проверя дали някой не е пречукан и излязох. Ти въобще не си идвал там? Да, да, излезна, да. Не съм бил аз в... Не знам, някой имаше там в началото. Добре, моля, каза за цялото. Кажи за цялото. Значи, да питам първо, Васе, ти като влизаше долу към бойлера, имаш ли някой с тебе? Да, има някой, Никича и още един имаше, Адро май. Мълчи, виновен е. Чай, то ти сядам. Сега ще чуя какво ми изложи. Кой бас ли? Мютация, чай.
Васко. О, чакай, Васко. Да, аз съм. Не видях, че съм. Извинявай. Аз бях с Никича долу на бойлерума. С него направихме на ответо. Не знам, той даунлоуд ли правиш там, какво правиш, аз даунлоудвах. Ти беше с мене на бойлера. При колелата. С кой? С мене, с Розовия. А, да, и ти беше там. И ти беше нос, да? Тъмън тръгна да излизам и Никича вареше към нас и точно от него беше тялото на Менко. Никича беше вътре на бойлерума, той въртеше колелата. Аз бях на бойлера, не съм бил, въобще при не съм Менко, не съм го виждал. И аз не съм го виждал, Ненко. Тялото е точно... на бойлера. Тялото е точно на входа на О2. Точно, what? Е, а... кога? Васе, това... ти видя ли там труп? Аз не съм виждал. Брат, това ако не е селф репорт, не знам смисъл. Ама не, да. Аз бях първи във Волер, ти дойде след мене. И аз да, но, се намерих тялото и Ники, че идва от тялото. Кое да, е Волер, на кое му казвате? Слушай, а О2-то. Ама аз и Ники, че идвам от О2. Значи пиче евентнал най-вероятно. Защото... Ама не, аз бях на О2, направих се дървото, слезнах, на... имах две колела на Волер. Тръгвам, направих си ги, да излизам и Ники, че идва от тялото. Да, де, ама аз и Ники, че заедно, аз и Ники, че дойдохме заедно. Нямаше, точно, там дори нямаше човек. Това да питах дали имаш някакво с тебе. По принцип, само да ви кажа, че сме 8 човека, мога да кикнем един. Не е проблем. По принцип да, но пак казвам, дори нямаше човек с нас тогава. Нямаше никой, да. Значи аз ви казвам, че лично според мен са... Кой каза? Значи Цецо и Адро, защото Цецо не е излезна от сторичката влезна, а Адро може би е селф-репортнал маски. По-скоро, ако има вент от сторичка мод 2, само набързо така. Има ли, че има ли бързо да кажете? Заключени за малко. И никой не дали има. Искам само да кажа, че не е праймерито със сигурност това рунча, двамата бяхме в Спесимен. Добре, не е Никича. Или освен аз да съм го изтървал, но не вярвам. Много лошо се разпокъсаха нещата. Или да е селф репорт. Другият вариант. Не знам. Що, дали някой не вентна? Оле, това ще ме забави. Айде, Тетрис. Добре, готови сме. Оцелях. Тук сега трябва да го натисна той. А, всъщност не. Тук е плода. Да, затвориха ме вътре. Ама разбира се. Някой е умрял някъде. О, здравей! Ангел идва от сам. С Цецо. Какво се случва? Добре. Всичко е ток и жица. В офиса имам две неща да върша. И тук най-вероятно е Саймън Сейс или... Тук най-вероятно са тия, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, така. Някъде трябва да търся тяло. Опа! Е, добре бе, кой ми го уби, бе? Опа! Тялото беше на входа на електрика. Искате ли да ви кажа кой да иде отгоре? Който аз съм в О2 и който иде отгоре от това научно. Значи, бяха за линия и нали? Праймър Елка да влизат в това. Не, не! Аз запитам Васето, като се пусна генератора, защо не тръгна да го оправиш? Аз оправих двата десни генератора. Защото аз видях тебе и Ангел да излизат оттам и тръгнах да търся тук. Кой си ти? Кой си ти да се оправи двата генератора? Розовия. Как ги оправя едновременно, бе? Може ли изобщо? Е, не бе, единия път, единия, после другия. А. Аз съм на 1000% сигурен, че е Цецо един екип. Кой ме вотна, бе? Не, кой? А, мене кой ме вотна? Е, да, Цецо кой друг. А кой вотна Цецо? Е, Харта, кой друг? Аз кой друг? То да не е млъкнал цяла игра на игра. Аз нямам идея какво се да млъкна импостър. Сега мрънка. Правя това. След което... Това. И... То не ми го зачете ли? Кво е това, бе? Защо бе? Аха. А, what? Кво се случи тук, що? О, не. Бате, къде мога да се скрия? Не, и до вента! О, не! Защо? Как изчезна тоя пич?
Добре, The Heart. И Хевана. Зерото е долу. Ооо! Чакайте, че почва да ми се привиждат някакви неща. Включиха реактори. Тук има някой. Откъде ще излезе? Отдолу или отгоре? Здравей, Никич. Никич. Пак, никой не идва на реактора, ева. Никич. Да, аз отивах. Нещо да кажеш. Трябваше ми една секунда. За кое? Значи аз за първия кил нищо не мога да кажа, защото не съм те видял. А това сега какво беше? Какво? Мисъл, къде е трупа? Точно, откъде ти идваш? Как се сме? Брат! Къде идва нас? Чакай. Ние с теб се разминахме точно до... Как? Има някой карт, защото не съм играл. Да, точно до weapons отстрани. Натисни топ. Никиш, натисни топ. Ага, окей, добре. Аз излизах от офиса. Там мисля, че с хард се разминахме. И трябва нагоре да фиксна... това. Еми, не е било харта, защото си видял Адро, обаче си го... Направил си му... Не, аз съм държа Торон, човек. Къде харта си го видял на офис ли? Харта е над лабораторията. Не сега, за да ти, че в средата на рунда горе-долу ми ще беше... Ама аз питам за сега, защото току-що... Сега? Ти... Да, виж са. Значи ти... С теб се размирахме на до Communications, нали така? Не, доста по-надолу. Ви сега, Харт е още жив, значи, което точно... значи, че е импостър. Само точно... Значи, само едно ще ви кажа. Първия рунд не видях Цецо да излезе от стори, след като влезна и 5 секунди по-късно влезнах да видя къде е. После Цецо казва, че ви отива към Електрикъл. И Адро, между другото, който казва, че го е видял да отива към Електрикъл, е мъртъв в момента. Аз дори не знам кой го каза. Знам, че блях долу, правих weapons, после някой спре тока. Добре, отивах, ама сега ще изслушате ли за моя със, който казвам, защото тук още видях Никича да се тръгва от труп. Ма не бях на трупа, човек, аз не съм го видял, щях съм го репортирал. Точно си го убил и си тръгнал. Ма не е вярно, човек, въобще не съм го... Къде е този труп? Аз минах покрай админ и нагоре Communications, там се засякох. Къде е труп? А къде е баса? Я ми кажи къде е трупа и ще кажа дали е Heaven. Не е Heaven, защото Никича си тръгна току-що от него точно до входа на левия вход на админ. Ей, там е... Вижте, са 6 човека сме трябва да кикнем някой, така че еми... Ма не, аз там трупа видях... съм видял, човек. Аз съм за Никича, да щом е сигурен, следващия е Цецо да знаете, защото е Цецо казва ми! Ма що готвате така, смисъл? Той много бързо киква, бе! Как да, нещо така кикваш ти! Е, бати, как кикваме наред? Да. Ако не сме... Ама 6 човека сме, 6 човека сме, няма как да кикваме. И какво ти сигурен сме ние двамата? Разменихме две реплики и давай готваме Никича. А защо ме готваш мене тогава? Ангеле, ти що нищо не си казал през цялото време? Аз Ангел не съм чул обаче. Защото бягам от всички, защото ми писа да умирам от първите. По принцип да, ага. Ти верно се смери. Много удобно. Доста удобно, да. А двама са вълта. Много добри, браво. И другия е Цецо. Големи тролли. Значи Никича и Хевана вълтнаха за мене. Измеряхме. Да, стоп. О, аз имам последен таск. Изключи се тока. Дали няма да ми дръпна чалтера на мене, не се знае. Но това беше много мизерно от страна на господин Никича. Кой е това с мене? Ангел. Стой, Ангеле. Стой. Стой с мен, приятелю. Къде избягаме? Ангеле! Ангеле, върни се! Къде си, бе? Вай, аз съм сляп. Отивам да опря тога. Опа. Да опрехте лейс, репортнахте кю. Айде потъвим главата на Цецо. Зеро, ти къде си? На бутона. На кой бутон? Къв бутон, бе? Един бутон има на мапа. На кой бутон? Защото ми се си оперели още светлините. Един бутон има на мапа. Добре. Въсето цяла игра избягва да оправя генератори и светлини. Още първия рунд го казах, само това ще кажа. Вотвайте който искате. Той аз ги избягва. Ебе, Цецо, кой? Ти беше единствено, който защити... Ама ти тук що каза Цецо и Цецо се едно. Не знам дали се усети. Значи... Ангел мисля, че
видя какво се случи. Аз и той бяхме заедно. Мен са ми спрени лайтовете, не знам. Е, да бе, ма не ме ли видя? Е, видяхте, видяхте. Еми аз ходех по теб, ама те изгубих. Не, ме аз бягах от тебе. Ма ти пусти някакъв. Значи и последния да е дава, па пак ще бяга от някой. Ами не знам, той харта каза, че те е видял сторич, пък после не си излязал от него, не знам. Харта дори не беше тогава при мене, ама няма го човек, където беше там да потвърди. Къде е човека? Харта го няма също. Е, да. Не, не, би то, нали, някой друг беше още първи рун там избежал. Ама и той е умрял! Ама и той е умрял! Е, но ясно, че е умрял, не го уби още втория рун, защото иска да изтря доказателствата. Ако кикнеме Хева на времето, пиец. Ама то, ако кикнеме някой, не свършва ли играта? Не. Де факто, как не? Да, ако убиеме Хева на... Ако убиеме Хева на не свърши играта, значи знаме кой е пиец. А ако обаче не изсвърлиме, смисъл изсвърлиме... Еми, изгубили спечели. Значи, вижте какво ще ви кажа сега. Много съм добър криомейт, знам, че много говоря, обаче сега ще млъкна и ще видите как няма спечелите нито на игра. Да, защото ти ще спечели. Аз как си мога да продължаваме да печелим? Абе, Васе, нашето... Айде, let's go! Там бе, човек, аз не опвърм. Ама, човек, че 100% е изтръпнал. И тръгвам отново, брат, той без диска минах покрай тебе и те мислях, исках и те да те убия. А, ама ти си имал кил ли, бе? Имал си кил ли? Имал си още ник... Е, what the fuck, брат, ти рейси! Аз го направих от начало. Ама, тази граница съм играл 2 години, аз съм супер, аз половин час не мога вляза в вента, стоят там и към ще. Ама, чакай, а ти люби, ти люби той ноутвето в началото? Не. Цецо. Не. Мене ме уби първи Цецо, ноутвето. Значи, първи ми кил, ти го видя. Ма го бях направил в началото на рунда, още викам перфектно, той там се отдели, никой няма го види. Да бе, той наистина беше там, обаче ти точно си тръгваш оттам и гледам, Ама ако... аз бях, след това минах да дой някой да го репортне, да го убием, а те мислях, защото не знаех какъв е рейнджа. Добре, не успяхме да се падем импостъри и двете игри, но поне успяхме да спечелим и да остана жив до края. Надявам се да сте се забавлявали, ако е така искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!